Copyright penguinaudiobook.com. Здрасти, може ли едно кафе, моля? Разбира се. Какъв размер искате? Голяма, моля. Искате ли мляко? Да, малко мляко, моля. Това ще бъде $4. Ето го. Благодаря ви. Кафето ви ще бъде готово скоро. Насладете се. Здрасти, може ли едно кафе, моля? Разбира се. Какъв размер искате? Голяма, моля. Искате ли мляко? Да, малко мляко, моля. Това ще бъде $4. Ето го. Благодаря ви. Кафето ви ще бъде готово скоро. Насладете се. Здравей, как си днес? Добре съм, благодаря. Свободна ли си сега? Да, на входа на парка съм. Страхотно, ще бъда там след 5 минути. Окей, искаш ли кафе или чай? Чай, моля. Днес е малко студено. Няма проблеми, ще купя 2 чаши. Благодаря, ще се видим много скоро. Здравей, как си днес? Добре съм, благодаря. Свободна ли си сега? Да, на входа на парка съм. Страхотно, ще бъда там след 5 минути. Окей, искаш ли кафе или чай? Чай, моля. Днес е малко студено. Няма проблеми, ще купя 2 чаши. Благодаря, ще се видим много скоро. Извинете, можете ли да ми помогнете? Разбира се. Какво ти трябва? Имам нужда от ориз и яйца. Рай се в пътека 2. А къде са яйцата? Те са до млякото. Страхотно благодаря. Имате ли нужда от нещо друго? Да, и аз имам нужда от хляб. Хлябът е близо до входната врата. Перфектен, има ли кошница тук? Да, кошниците са до входа. Мога ли да платя с карта? Да, картата е наред. Прекрасно. Този магазин е много хубав. Благодаря, радваме се да помогнем. Утре пак ще дойда. Страхотно приятен ден. Вие също. Довиждане. Довиждане. Извинете, можете ли да ми помогнете? Разбира се. Какво ти трябва? Имам нужда от ориз и яйца. Рай се в пътека 2. А къде са яйцата? Те са до млякото. Страхотно благодаря.
Имате ли нужда от нещо друго? Да, и аз имам нужда от хляб. Хлябът е близо до входната врата. Перфектен, има ли кошница тук? Да, кошниците са до входа. Мога ли да платя с карта? Да, картата е наред. Прекрасно. Този магазин е много хубав. Благодаря, радваме се да помогнем. Утре пак ще дойда. Страхотно приятен ден. Вие също. Довиждане. Довиждане. Здравей, искаш ли да направим кратка разходка? Да, това звучи добре. Днес времето е хладно. Да, харесвам това време. Искаш ли да отидем до малкия парк? Разбира се. Той е само на 10 минути. Нека пресечем улицата тук. Добре, виждам светофара. Сега е зелено. Можем да ходим. На ъгъла има пекарна. Да, мирише много добре. Може би ще можем да купим хляб по-късно. Добра идея. И аз имам нужда от мляко. До парка има пазар. Хубаво. Може да спрем там след разходката. Вижте, децата играят футбол. Да, изглеждат много щастливи. Почти сме пред портата на парка. Страхотно, нека седнем на една пейка за минута. Добър план. Тази разходка е релаксираща. Здравей, искаш ли да направим кратка разходка? Да, това звучи добре. Днес времето е хладно. Да, харесвам това време. Искаш ли да отидем до малкия парк? Разбира се. Той е само на 10 минути. Нека пресечем улицата тук. Добре, виждам светофара. Сега е зелено. Можем да ходим. На ъгъла има пекарна. Да, мирише много добре. Може би ще можем да купим хляб по-късно. Добра идея. И аз имам нужда от мляко. До парка има пазар. Хубаво. Може да спрем там след разходката. Вижте, децата играят футбол. Да, изглеждат много щастливи. Почти сме пред портата на парка. Страхотно, нека седнем на една пейка за минута. Добър план. Тази разходка е релаксираща.
Добро утро, спахте ли добре? Да, спах добре. Благодаря. Правя си чай. Искаш ли чаша? Да моля без захар за мен. Направих и тост и яйца. Страхотно, ще имам малка закуска. След закуска ще взема автобуса за работа. Приятен ден, ще се видим до вечера. Добро утро, спахте ли добре? Да, спах добре. Благодаря. Правя си чай. Искаш ли чаша? Да моля без захар за мен. Направих и тост и яйца. Страхотно, ще имам малка закуска. След закуска ще взема автобуса за работа. Приятен ден, ще се видим до вечера. Здравейте, тази пералня безплатна ли е? Да, можете да го използвате сега. Благодаря. Колко е дълъг един цикъл? Отнема около 40 минути. Имам ли нужда от монети за тази машина? Не, можете да платите с вашата карта на сградата. Страхотно, ще се върна, когато свърши. Няма проблеми, ще го гледам вместо вас. Здравейте, тази пералня безплатна ли е? Да, можете да го използвате сега. Благодаря. Колко е дълъг един цикъл? Отнема около 40 минути. Имам ли нужда от монети за тази машина? Не, можете да платите с вашата карта на сградата. Страхотно, ще се върна, когато свърши. Няма проблеми, ще го гледам вместо вас. Имате ли планове за събота? Още не свободен съм след обед. Искате ли да отидете на градския пазар? Да, имам нужда от плодове и пресен хляб. Можем да се срещнем на гарата в 2 часа. Перфектен, ще донеса пазарска чанта. След пазаруване можем да пием кафе наблизо. Хубав план. Ще се видим в събота. Имате ли планове за събота? Още не свободен съм след обед. Искате ли да отидете на градския пазар? Да, имам нужда от плодове и пресен хляб. Можем да се срещнем на гарата в 2 часа. Перфектен, ще донеса пазарска чанта. След пазаруване можем да пием кафе наблизо. Хубав план. Ще се видим в събота.